На 3 март 1878 година в градчето Сан Стефано е подписан мирен договор между Русия и Османската империя. С него се слага край на руско-турската освободителна война и след 500 годишното османско владичество се създава българска държава. С Сан Стефанският мирен договор България възкръсва отново на картата на Европа. Нейното население наброява 4 милиона и 800 хиляди души. Сан-Стефанският мирен договор от една страна решава проблема с легитимността на българската държавност, а от друга е убедително доказателство за българското териториално присъствие на Балканския полуостров. Сан-Стефанска България с малки изключения припокрива картата на екзархията от 1870 година, с която султанът легитимира православната духовност на българското население. Един от важните резултати на Сан-Стефанският договор е, че той създава един идеал, който е в основата както на големите успехи, така и на националните катастрофи за българската държавност след 1878 година. Този идеал България е разположена върху всички територии с българско население и водещи в полза на национално-освободителните борби, без които руско-турската война от 1877 година, 1878 година при освобождението биха били невъзможни. Война се започва след жестокото потушаване на априлското въстание от 1876 година и констатираните от Европейската комисия зверства върху българското население. Въпреки все още живият ужас от потушаването на въстанието, България не остава безучастни зрители в хода на своето освобождение. Много са желаещи да се включат във военните действия и за тази цел се сформира българското ополчение. Ядрото на бъдещото ополчение, така наречения пеши конвой на главнокомандващия, се формира главно от оцелелите български доброволци от сръбско-турската война, оцелелите по чудо от турския атаган, лъда и черкеските курушури, 28 готиви четници и оцелелите от други чети в България, които са емигрирали в Сърбия и Влашко. Почти всички българи на руска военна служба подават оставки и постъпват в българското ополчение. Сред многобройните имена в българското ополчение се открояват образите на брата на Васил Левски Петър Кунчев, ранен в крака при боя на Шипка, Димитър Багрянов, чието внук по-късно е бъдещият премиер-министър на България Иван Багрянов, името на Кирил Ботев, братът на който е революционер Христо Ботев, който по-късно след освобождението остава да служи в армията, достига до чин генерал-лейтенант и участва в войните за национално обединение на България. Руските власти са принудени да върнат много от доброволците, поради невъзможността да устроят на първо време всички. В Румъния са сформирани 6 дружини, а след влизането на руските войски в България още 6 дружини. Числеността на ополчението достига 12 400 бойци и офицери. Ополченците участвали с рядко усърдие в тактическите занятия, а от устрима им в атаките на нож по време на тези занятия насърхвали косите дори на препателите в азиатските кампании руски офицери и подофицери. След преминаването на река Дунав и навлизането в България, руските войски и българското ополчение проявяват чудеса от героизъм в боевете при Стара Загора, Шипка и Шенген. Те се откоряват чудеса от храброст
боя на Чадър Мобила през Стара Загора срещу 40-хилядната армия на Сулейман Паша. Техният героизъм кара командира на преходния отряд генерал Йосиф Гурко след боя да възкрепне за българското получение. Вие сте ядрото на бъдещата българска армия. Ще минат години и войните на тази армия с чувство на гордост ще кажат, че са наследници на героичните защитници на Стара Загора. Прикривайки се с градите си, оттеглянето на местното население от горящия град към Старопланинските проходи, опълченците и руските войски от 7000-ния отряд на генерал Столетов заемат позиция на Шипченския проход и връх Свети Никола, където се разгарат най-жестоките боеве по време на войната на 21, 22 и 23 август 1877 година. След неистови юруши на Сулеймановите орди, които се разбиват в гранитната стена на руско-българската отбрана, Шипка е спасена и оттам изхода на войната е определен. Плевен пада след жестока обсада и трите неуспешни руски атаки. През януари 1878 година, като снежна лавина, руските богатири и българските ополченци, водени от генерал Радецки и генерал Скобелев, се спускат от върха и разгоняват турската армия на Весел Паша при укрепения лагер Шипка Шейно. В началото на 1878 година действуващата руска армия е на 20 км от Цариград. Победата е пълна. Великобритания спраща в Мраморно море боен флот, който да предотврати превземането на османската столица. Под натиска на великите сили на 31 януари Русия сключва с Османската империя Одринско примирие, с което се прекратяват бойните действия. На 3 март Русия и Османската империя подписват предварителен Сан-Стефански договор. Сан-Стефанска България се превръща в символ на национално единение и основен национален идеал на българите за години напред. Опитите за постигане на този идеал водят до обединяване на княжество България с Източна Румелия през 1885 година, Балканските войни през 1912-1913 година и участието на България в Първата и Втората световна война. Борци, венези свих от песен жива, от злух и що никой не избира. От диви и рев, битка гръмлива, от екото на Витоша бурлива, от вашето ура, и този венец, той няма да завени, и тая песен вечно ще гърми, из българските планини зелени, и славата вечно ще спе и стене над гробни ви хълми. Честит 3 март!